Искам да ви разкажа за един гаден трик, който банките правят. И ако ви искате да теглите кредит за първи път, внимавайте много. Ще ви разкажа една лична история. Преди известно време сестра ми искаше да тегли кредит за апартамент. Те си имаха събрана една определена сума, отиват в банката, казват колко пари искат да изтегли, колко пари им трябват. И съответно банката първо ги одобрява, казва им, че всичко ще бъде както те искат. В крайна сметка, когато подават документите, се оказва, че те им дават по-малко пари с 20 или с 30 хиляди и им казват, трябва да изтеглите допълнително потребителски кредит, за да може да си покриете сумата, която ви трябва. И това е супер гаден номер, тя ми го беше споделила и аз си мислих, че просто може би на тях нещо им липсва или не отговарят на определени критерии, но преди седмица ми се наложи аз лично да отида и да тегля кредит. Това, което се случи, споделих на служителката колко точно ми трябва, за да разреша проблема, който беше изникнал. Съответно, те по същия начин обещаваха ми, да, няма проблем, ще ви дадем толкова колкото ви трябват, вие отговаряте, даже и за малко повече може да ви отпуснем. И в крайна сметка, когато официално подадох документите за кандидатстване, те ми дадоха или ми предложиха 10 000 лева по-малко. И сега някой ще си каже, да, те 10 000 лева не са много, но веднага след като ми каза какво е предложението, ми каза, ако искаш, може и кредитна карта да ти отпуснем или може нещо друго. И аз тогава чисто емоционално реагирах и казах, не искам нищо да ми давате. Аз даже бях мислил за потребителски кредит, който е с по-добри условия, защото този, за който кандидатствах, е за фирма. И съответно тогава казах, не искам, ако трябва ще тегля потребителски, ако не ще се оправя, благодаря ви, нека да остане тази сума, за която са ме одобрили. Затварям и само след половин-един час някъде ми се обажда друга жена, служителка на съответната банка, да ми пита какво стана, ти нали беше пуснал и за потребителски кредит. Айде, че ще излизам в отпуска, имаш ли нужда от нещо да помогнем ли? И в крайна сметка стигнах до извода, че банките, тяхния продукт и това, което те искат, е те да ви набутат максимално повече кредити и максимално голяма сума. И ако те могат да добавят допълнителен продукт на това, което вие сте отишли там, те ще го направят. Затова просто изводът е, ако ви трябват определени средства, ако ви трябват 100 хиляди, отивате и им казвате, че искате 110-120 хиляди и съответно, когато кандидатствате, ако те ви направят този номер с цел да ви пробутат втори финансов продукт, просто вие да имате достатъчно възможност да дишате, ако те ви намалят сумата. Аз това не го знаех, според мен е малко долно, но от друга страна си е легално нещо, което хората си правят. Просто искам да го имате изпредвид и когато теглите кредит, да имате едно на ум.